Вече няколко години в навечерието на Баба Марта служителите на Бургаския природонаучен музей пресукват червено-бели конци и нижат на тях различни минерали. Тази година там се организира и работилница, в която всеки сам може да си изработи уникална мартеница, избирайки за украсата й измежду над 20 вида различни минерали. Това, което е популярно всяка година, аквамарина. Може би защото сме град на моряци, а това е точно минерала за моряци, за пътешественици, изобщо когато си на път да те предпазва, да ти носи късмет. Също така за младите момичета, девойките, розовия кварц, минерала на любовта, на приятелството. Сега за учениците актуално върнаха се в класните стаи планинския кристал за бистър ум. Помага при изпити, при контролни. Всеки минерал оказва някакво свое специфично влияние върху човека, който го носи. И затова нашия съвет е, ако дойдете да си закупите мартеници, които ние сме изработили и продаваме на символични цени в музея, просто да грабнете тази мартеница, която ви грабне окото. Защото това е минерала, от който тази година вие имате нужда. Нали, да не се увличате по това на коя зодия какъв минерал трябва. Просто минерала трябва сам да ви повика. В организираната от музея работилница всеки може сам да си комбинира минералите така, както му харесва. Така ще може да закичи себе си и своите близки с оригинална мартеница. За да се избягва струпването на много хора, е необходимо предварително да се запази час.